Здравейте, приятелчета! Днеска имаме един автомобил тук, който трябва да бъде обслужен. Това е нов автомобил втора употреба, внесен в България. И момчето иска да го обслужи, за да може, като се оправи времето, вече се оправя, да може да се качи, да отива да се разхожда някъде по България и по чужбина. За целта трябва да му смениме масла, филтри. Това е автоматична скоростна кутия Distronic, маслото, филтъра. Също така теста показва, че спирачната течност е засняна. Ще сменим и спирачната течност и антифриза. Това е желанието на клиента за момента. В следващото видео, като мине известно време, ще сменим и ангренажния ремък, водна помпа и така нататък. Тук ще покажа как става. Но да се посъбере малко парички и тогава покара месец-два така, като се оправи времето хубаво, да отопли. Тук ще свалиме всичко и ще смениме на ангренажния комплект. И да покажа само автомобила. Така, ето виждате тук сега. Колата всъщност не е лоша, хубава, добре работи. Двойка дизел. Така. Ето тук, приятелчета, вижте. Добре се измили тия джамбазите тук от горуля на пазаро. Добре са напрели, добре изглежда. Дано да е читава. И сега започваме тук към разглобване вече. И смяна на различните консумативи. И така, идеята на това видео е да покажем как сами да си оправите нещата, защото да не се набутвате. Иначе като отидете да сервиза, ало, толкова ми вземах, затова виждате как става и си го правите сами. Само че обърнете внимание. Както преди време казвах, най-важна безопасността. Затова виждате, задължително се подпира колата. Хубаво. Ето, виждате. За да може да не ви затисне, иначе ще ви излезне икономията през носа. Така. Сега това го правя само заради вас, за да покажа точно как става. Защото виждате сега, тук има сервизна щека. Като отворите тази капачка, обаче вътре няма щека. Това е само за сервизите. Аз мога и от тук да го източа, мога и всичко да такова, обаче ще кажете какво показва, защото това ние не можем да си го направим. Затова сега дигате хубаво на крик, така, сваляте гумата, подпирате със стойки и след това отдолу има едни кори. Отдолу има едни кори. Тия всичките трябва да се свалят. Абсолютно всичките кори трябва да се свалят. И тогава вече имате достъп. Сега почваме да ги сваляме една по една. И така сега, ето това трябва да се получи тук. Виждате? Да се свалят корите. Ей така. Всичко и започвате тук. Чакай сега да светнем. Покажем. Ще е така, не ми удобно много, но ще е малко така. И опа, само секунда.
Ето сега, че може да се види хубаво. Така. Ето тук е пробката. Ето тук. 19, ето тук. Това е за маслото, а пък за скоростите е ето тук. Ето сега. Тук изпуснахме маслото вече. Виждате, стича се. Оп. Така, приятелчета, сега пристъпваме към смяна на масления филтър. Ето го тук, виждате го. Нали, понеже това е Audi, е така заврян, че да не може да го пипнеш. Ето сега, вижте, слагаме флошка 32. Така. Обаче с тричотката, виждате, не може. Прече е тук удря в това и не става. Взимаме тук просто едно е такова на Г. Слагаме го. Слагаме го и се опитваме сега с него да отвъртиме това, само че ще пусна да го фана с двете ръце. Така. Само секунда. Няма как. Така. Така. Виждате, тръгна по-малко. Така. Просто е направено, нали, така че да не може да се пипа. Нали, да не може да постоянно да се ходи по сервизите, а обаче като отидете там, поне е гадно и те не го пипат. Разбирате ли? Само ви взимат парите, че това нещо е правено. Маслен филтър във фирмените сервизи почти никъде не се сменя. Само се пише. Даже направете експеримент, който ходи по фирмените сервизи. Дръснете го с някакъв маркер. Да видите това дали е пипано, отвъртено, сменяно. Маслен филтър, нали? Само въздушния сменяте, това е. И маслото го издърпат с машината малко. 2 кила, 2 останат и така. Така се прави, така се работи. Ето сега тук. Да видим какво има вътре. Опа! Ето го. Ето го. Филтърчето, виждате? Обаче като го отвъртите, изтича още масло от картера. Защото има тук. Събира масло. Ето го масления филтър. Сега го махаме тук. Ще е само да вземем нещо. Вземем една кутийка да не изцапаме колата. Не са измили тия, ние сега да направим една нищо. Така, ето. Ето тук. Така и така съм тук в този отсек. Ще ви покажа сега къде се намира филтъра на скоростната кутия. Това е вече хубаво. Тук да го знаете как се сменя. Така, ще я светнем по-хубавичко. Е тук така хубавичко е така да светнем. Вземем камерката така, само един дърно се вижда.
Така, ето сега да видите, да се ориентирате как сте. Така, вървите. Тук, виждате тази отверка, къде сочи. Сега да видим дали се вижда. Го е тук. Къде сочи отверката. Тук. Там дали се вижда, тук се намира филтъра на скоростната кутия. Тук, трябва да се смени. Така. И така. Ето и новия филтър. Започваме, тук да го сменяваме малко мръсен. Сглобяваме го. Да не забравяме тук да смениме уплътнението на капачката. Сега се заимати това тук. Така. Тук трябва да се внимава така хубаво да влезне в жлебчето, където е. Така. Слагаме тук. Ето така. Затягаме първо на ръка, нали? Никога не се затяга тук с направо с ключ или пък с винтовер, защото му остане, се щупи капачката. Затягаме на ръка колкото можем и след това с ключето притягаме. Съответно не силно, нормално. Щом притегне, много внимателно, контролирано на ръка го затягаме. Така. Така. Да не се щупи. Така, готово. Така, идва ред на въздушния филтър. Ето тук с торкчето. Отвъртаме внимателно. Ето сега отвъртехме всички болчета. Това. Тук има едно. Тук и едното обаче е точно под маркуче, нали? Типично за Ауди. Трябва да се разглоби всичко, за да може да смениш въздушния филтър. Това трябва да откачаме тук. Ето маркуч. И така. И така, ето сега тук разкачихме всичко. Ето го и новия филтър.
Сменяваме нещата и продължаваме натам. Сега да капнем малко и маселцето тук. Така, лекичко. Опаленга. В случая събираме 5 литра масло точно. Так. Ето сега, приятели, тук започваме да отвъртаме масления филтър на скоростната кутия. Ето тук освобождаваме. Долу има едно болче, виждате където е отвъртено. Тук едно. И после трябва Торкс 13 за самия филтър. Ще покажа и отдолу как сме го изпуснали маслото. Ето сега тук, след известни мъки, виждате тук, успяхме да отстраниме филтъра. Ето го тук сега. Така. Ето го и филтърчето. Ето виждате тук. Маслото изтече. Ще го извадиме. Така сега, вижте каква чернилка става въпрос. Маслото не трябва да бъде толкова черно. Трябва да бъде леко такова, но все пак това не е двигателно маслото, абсолютно черно. Може и да е на реални километри. Това масло. Гледам, това е чернилка. И така сега. Да затегнем това. С една ръка ми е трудно така. Ще остава малко. Капнем сега малко масълце. Така. Всичко е премерено и изчислено. Така. Слагаме новия филтър, затваряме и стартираме. Тук е малко играчка сега, така че става малко по-бавно. Падат и гащите, това. Кой каза, че е лесно? Не е лесно. Падна долу. Местото е тънко. Няма много място да бъркаме, за това са обичаме. Всичко пречи. Кой каза, че е лесно? Не е лесно. А сега под вода.
Искате ли да ви кажа нещо? Не правете това у дома си. Ще ви се приплаче. Платете си, чиста ви работа. Да ви се разкаже играта. Како, батко, е слайнчен. Трябва да се обслужва, не може. А така. Готови сме. Тук прибираме брамбаслъците, слагаме капаците и да пробваме. Така да не забравяме лампата тук. Всичко е наред. Другия път ще ви покажа как да си смените самия engранаж. За да не се набутвате, излиза тънко. И чук трябва. Не може без чук. Ако нямате чук, не започвайте работа. Така. Да провериме пак още. Значи 3-4 пъти 5 проверявате само. Тук нещо да не сме скъсали, да не сме направили случайно. Така, ти дявика. И така, дами и господа, ето виждате, всичко е чук и гек, ауди, леле, майко, меслайн, така да видим сега дали какво сме направили, че разритаме стойките тук, боклуците. Значи, както казах, като го правите това в къщи, винаги слагате стойки, такива работи, защото ще ви пребие това, ще ви смачка аудито.
Така. Така. Ебре, дебре. Чакай сега, как се пали това? Слагаме ключът. Ауди. Леле, майко. Така, това го гасиме, защото че ни спрат тук от YouTube. Така, колата аз съм я избирал на момчето на реални километри. 204 000. Така, сменихме всичко. Масла, обслужихме автомобила. Остана гранажа ремък, но нека събере малко парички, защото сега купи и така нататък. И много разходи. Сега, тук всичко е окей. Сега трябва да, защото сме сменили маслото и в двигателя, филтрите, скоростна кутия, филтри, всичко. Антифризи. Остана, нали, само спирачната течност, ама няма го правим, сега че се изморих. Така, ще ви покажам друг път как се сменя спирачна течност. Така, еми да палиме. Ето, сега, какво се прави тук? Сега се сменили маслото. Слагаме R-ка на R. Седи малко колата. Сменяме всички предавки. N. Така. Тук виж какво става. Гаражът е затворен. Добре. Не съм карал такива бегачки, бе, трябва да си купим и аз Ауди. Връщаме обратно. Така. Така. Виждате как сменя работата. Така. Слагаме пак на паркинг. Даваме гъщица малко. Пакер, пакен, така. Така. Сега да видим тук филтъра да не тече масло. Тук е филтъра, виждате ли го? Виждате ли го, пичове? Там къде свети лампата? Долу. Удобно е за работа, не се притеснявайте. Така, хайде сега, понеже ние сме майстори, а не монтьори, да се сипеме по едно. Няма да правим реклама. Така. Видяхте сега, свършихме работа. Значи, какво тук нещата са
много прецизно трябва да се работи. Това е Audi, нали, трябва да се внимава. Защото лесно се чупат. Така, обслужихме. Масло. Няма, покавам, сега не правим реклами тук на разни фирми и без това не ми плащат нищо. Бал съм и майката. Но гледам да сложим хубави работи, нали? Защото сега това е хубава кола. Сравнително нова. И трябва да се обслужи. Значи маслото в скоростната кутия беше черно като двигателното. Това не е добре. Момчето вика, бе, нещо от време на време притърсаше оста. Аз я карах тук, нали, по това, не забелязах. Нали, малко съм я карал, сигурно. Но нали, да се надяваме, че няма да го има това проблем вече. С ново масло, нов филтър, нали, като гледам тук, като пипах, мисля, че това нещо беше оригинално. Нали, когато са отвъртани булчетата, то си личи, нали, там, че са леко такива. Тия си беха чистак барсак булчета. Може никога да не е смея на 200 000. Те карат и там тия италианците и ги влят. Айде на здраве. В общи линии, нали, това е положението. Иначе колата е хубава. Колата е хубава, има такива шофьори, където не стават. Няма лоша кола, нали? Когато се поддържа и правилно се експлоатира, няма проблеми. Проблема е в шофьорите, защото те са малко такива, вече всичко е изперкало. Карат като побъркани, бутат се налево, надесно. Гледат, ли кой знае какво. Изкокоригали се, но това е друга тема. Значи някой ще казва, ти как видее нивото, как сипа това масло тук в скоростната кутия, така, то се проверява. Да, бе, нали, аз си обслужвам тази кола. Миналия път съм го правил. Сега като изтъчих маслото, видях точно, че не е мръднало дори с 10-20 грама. Сипвам същото, за какво да залегам отдолу пак. Там има един штуцер. Аз не го показах, но като отвъртите пробката има един штуцер. Той се вади надолу. Това е за нивото на маслото в скоростната кутия, когато се пълни. Тя по принцип трябва да се пълни с машина, която набутва отдолу от това. Аз се пълним от тук, нали? Защото знам как. Защото като легнем още 5 пъти отдолу, нали, вече съм такъв, как викаше тук един от Лозен, Джони Роджер, старо куче медалист. И вече не може така да се сгъвам. Не съм толкова. Но ли няма проблеми. Въпросът е да знаете какво правите, нали? Тук, ако не знаете, не сте сигурни, по-добре не пипайте, че нещата са много скъпо. После излизат. И оставете, че излизат скъпо, няма кой да ги направи. Нали, тия автоматичните скоростни кутии. Аз едно време ги ремонтирах, както виждате тук. Сега трябва да правим да подемници. Не ми се занимава, вече съм удъртех и не ми се занимава с ремонти тук. Да свалям скоростни кутии, да правим, да... Отделно те и не плащат. Те се пазарат като цигани. Идва тук това, колко че струва, къде да знам колко работа че има, бе, какво си щупил, бе, глупак, колко че струва, бе. Я виж маслото, какво е черно. Нали видяхте там на клип? Чернилка като одеве, като такова. Аз къде знам какво си правил. Колко че струвате? Толкова. Като искаш да излезне ефтино, рейсчето. Валидираш си картата там
терминалчето и се качваш и си караш. Като искаш си баровец, си плащаш и за ремонт. Като си още по-баровец, отиваш си купуваш нова кола. Караше 2 години и не пипаш нищо. После започваш пак да пипаш. Нали, няма начин да не пипаш нищо. Това е. Значи тук сега следващия път, понеже дисковете има така едно сериозно ръбче по тях, но обаче накладките са нови. Викам на момчето, изкарай, нали, да изкавиш накладките, пък другата смена с накладките и дисковете са. Няма смисъл да ги такова, нали, защото когато са криви дисковете, педала почва като натиснете спирачката, започва така прави леко да вибрира педала. Когато вибрира, значи са криви дисковете и тогава задължително се сменят. Не се чака още, защото може да се счупат. Това е такава телешка луканка. Вижте какъв цвет има там. Телешка луканка. Тия бокуци ги свърлиме тук. Общо взето, нещата са добри. Трудно да се оцели читав автомобил от пазара. Нали, последно време тук покрай пандемия и войни само бакуци продават. Те хората не ги смеят, защото няма смисъл. Какво да кажем? Аудито ми харесва. Аз на времето, още преди там 2000-та година ли беше, 99-та, имах Audi 80 яйце. Беше много модерна кола. И бех много доволен. Вървеше си пак от Италия, малко гореше маселце, но пък много добре. После я продадох. И така, купих една Шкода от магазина. И тя пълен боклук. Та ги харесвам аудитата, но аудито трябва да се поддържа прецизно и да се кара при качествен майстор, защото много тук майстори не разбират нищо. Значи, караш колата, това да се смени, онова да се смени, лъжат, че се сменяват. И то не е само майсторите по това, и във фирмените сервизи имам предвид. Като закарате колата в фирмен сервиз, смените масло, филтри и така, направете си експеримент с един маркер, някъде бележите. И вижте после, че всичко си остава. Нищо не сменят. И ви взимат парите. Така са. И само това мога прата. Тук кой ще ти направи тук тази скоростна кутия, ако се развали нещо. Дистроник, мистроник, това не разбират въобще. Тук нищо не разбират. Нали, аз разбирам от тех, но вече не ми се работи. Разбирам, правим ги едно време, съм ги приел. Автомати. Тук лъжат. Това смених, онова смених, дай 1200 лева, дай 700 лева, дай 2000 лева, дай 3000 лева и колата същите проблеми. Нищо не е правилно, само парите са дадени. Защото не могат. Как че правиш ти Сули и Пулю, ще прави тук дистроници, автоматици и такова. Как ще правиш, бе? Кой си ти, бе? На 20 и на 30 години, че ми прави тук голем специалист. Мухльо! Ще колко има да учиш, докато почнеш да правиш такива автомобили. No. Там правят им реклама. Там сервис, мервис. Тия там баклуци, брички, мички, тук рекламират разни такива сервизи. И тия лапат и хоп, хората отиват там и кълват, им режат главите, всичко нищо не прави, айде бе от тук и това е. Взимат му парите и изчезва. Да. Ето вижте други клипове, как се сменя маслото на това Ауди.
на скоростната кутия, вижте всичко отдоле с машини. Обаче аз знам къде да вкарам, какво да направим, специално такова имам и си минавам отгоре си наливам като бел човек. Иначе сега трябва, нали, ако нямаш подемник, трябва да лежиш отдолу, да такова, да... бавил. Да се преметам отдоле 100 пъти. Не после не мога да станем. Така че, нали, както показах, като правите нещо, винаги се обезопасява автомобила с стойки. Нали, много е важно, защото тия крикове са китайски, нали, повечето. И изпускат и мога да ви пребие. В общи линии това е положението. Тук остана сега да смениме спирача за течност, ама нещо сега по-натам. Ще оправим. Щях да показвам и тя как се сменя, ама как се сменя? Сваляте 4-те колела, нали? Отварят се това и се започва да се помпа и да се изкарва спирачната течност през буталата, през това, нали, където са накладките. За да може да мине през цялата система новата течност. На други места, тук имам клиенти, идват, смениха ме, вика, спирачната течност. Как са сменили, бе? Как са сменили? Като тук имам един уред, той показва, че има над 3% вода вътре, това не е сменено. Ето, например, ето сега вижте тук. Това се такова, като се сложи, свети зелено, като да опреш, нали, ето, показва, че няма вода, обаче, като сложиш, примерно, сега тук в сока, ето, так, червено, нали, има вода, веднага го считате, за да не показвам, да не въртим камерата и по колата, нали. Същата работа. Където няма вода, не показва. Трябва да си избършим уреда. И нищо не правят. Лъжат, че правят нещо. Така. Айде сега. Оправихме всичко, ново масълце. Това колата вече почва да работи по друг начин. Всичко като е ново. И така, поддръжка. Но наистина това е гадно. Просто трябва много технически опит. Тук аз покам, по-добре скъпа кола, не се, там дай някой лев. Иначе може си го правите и сами, не кой знае какво наистина, но трябва да си го правил. Трябва да си го правил, тук да си белил ръцете 100 пъти и тогава става иначе, от първия път. Че е такова, че щупите, там е много шибано. Защото като се отвори, то се отваря така дупка, колкото филтъра. Представете си, изпадне нещо, вътре всичко пада в скоростното. И край леш. Затова не се е препоръчвал. Там само тия Ултра Про, нали, като мене къде са, те така оттам работят. Нещо най-малкото бурмичка, нещо падне или битче от гидорето, нещо цък и край и си еба майката всичко. Така че... няма, сега сме го сменили, 50 000. Ще кара, после пак ще дойде. Сменим. Е хубаво на 50 000 да сменява автоматика. Маслото и другите, нали, ръчните скоростни кутии, и те, даже в Токио, в Япония, там дават на 40 000 да се сменя маслото на скоростната кутия. По предписание, така го водят. Защо така не давам, а тук въобще не се сменя, нали? Тук такива масла на скоростни, айде на автоматиците, някои сменят, обслужват, но на ръчните скоростни кутии никой не ги пипа. Така карат и това е. После вика, бъдеще, това така прави, не? То почва да вие, почва да не върви. Там задните колета се товарят вече, разбираш, те затегат в осите. Като затегат тя колата няма мощност, почва да харчи. Всичко е свързано. Да? Всичко трябва да се прави да се обслужва. Така че, ако имате някакви въпроси, питайте.
Което може да показвам и друг път, ще отговарям така, което може да се прави, което не можете, тук при мен или при някой друг отивате там да ви свърши работа, защото не може. Трябва колата хубава, трябва да се качи някой отзад, да се къщата, балдъзата, как дойде. Айде, живи и здрави, всичко.